Здравейте и добре дошли във влогмас ден 7. Так му излизам. От банята и бях решила да си направя една маска за лице и да си сложа едни лентички за избелване на зъбите. И чувам, че в хола има парти. Сега ще се оправим и ще ходим по принцип до Ринг Мола, фарис да скача на ни батути. Но явно някакво парти се развихря вкъщи. Отиваме към хола да видим какви ги вършат момчетата. Хайде, вече сме в мола и отиваме към Area 52 и Фарис ще скача на трамплини, батути и всякакви такива неща. Ще скачаме и ние, да видим кой ще се измори първи. Това не е на всички мола. Да, ръчичка. Това не е и на дели хора. Добре. Хайде, давай по тати. Бързо се. Настигни тати. Виж го, мамо, виж го! Хайде! Тъжно е! Давай! Хайде! Хайде, лакъм мен! Ето ме! Мамо! Ето до тук трябва да стигнеш. До тук. Давай, давай. Още, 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 още. Още, още. Скачай. Браво! Уникално си изкарахме с Фариса.
Просто супер разтоварващо. Нали, мамо? Хареса ли ти? Добре. Заедно? Да. Сега ще скачаме заедно. И ще пробвам да държа и телефон. Скачам. Гушка, има сигурна? Здраво. И скачаме. Скачаме. Хайде. Хайде. Ще правим такоси за вечеря. Пилето ни е мариновано. Ето това са ни хлебчетата, които ги взех днес от Lidl. Тук имаме и други неща от пазара, но сега време на рецептата ще ви показвам как ще го направим. А сега ще направя едно гуакамоле, като ще използваме това голямо авокадо. А, какво е това? Виж какво си намерихме в шкафа. Ми някакво лютичко. Зехтинче. Не знам, някой ни го е дал. Да. Идеално за барбекю. Не, ще си го ползваме. Та в гуакамолето ще сложим едно авокадо, чери домати, малко пресен лук. Пресен ли да сложа или такъв стар лук? По принцип слага стар и слага шалот. Не, пресен става. Пресен става, нали? Друго какво слага? Къде? В гуакамолето. А, за гуакамолето? Да. Е, лук, авокадо, домати, и някой слад кориандър. Кориандър и лимон. И лимон. Добре, почвам. Марсело добре ме поправи, няма да правим такоси, ще правим бурито. Но нищо де, ни му казва такоси, ни бурито. От ДМ взех ето това чили кон карне. Надявам се да е вкусно. Филенцето май вече ни е почти готово и тук сам Марсел ми помага с гуакамолето, защото не мога да хубаво да го намачкам. Тежно мачка тая купа и после ще го прехвърлим в една мъничка. И ето го и крайния резултат на нашата вечеря. Айсберг. Чили кон карне. Марсел ми подсказва. Филенцето ни е готово. Царевица, гуакамоле, сосче, млечно сосче от сметана и чедър. И сега тук сме си сложили такива хлебчета, сега ще си ги сглобим. А Фарис яде царевица с чедър. Тъй като съм забравила да си снимам край на видеото, благодаря ви, че останахте до края и на това видео и ще се видим утре. Чао и целувки!